Здравейте, това е експеримента, който направихме. Виждате машина с гъстен въздух, работеща с гъстен въздух на фирмата Contracor. Направихме на двата детайла, които взех за изпитание, направихме проба. Първата проба, която правим, е с сферични стоманени дробинки. Трябва да отбележа, че и двете проби бяха направени с стоманен абразив, за да видите ефекта, който се получава върху повърхнината при една добре работеща машина, която е под налягане. Разбира се, при демонстрацията, която бихме могли да направим при вас и с вас, ще бъде с иноксови дробинки, така ще може да придобиете още по-голяма представа. Виждате в момента обработката на първия детайл с сферични дробинки. Всеки един детайл беше обработен горе-долу някъде за около минута и половина. Държа да отбележа, че при изваждането на детайла нямаше абсолютно никакви следи от въглероден прах по него. Когато го пипнете, той е абсолютно на блясък, бронз. Виждате, че сега ще направя проба с пръст и не остава абсолютно никаква следа. Няма мръсотия по него. И това е детайла, профила на повърхнината, която дава сферичната дробинка. Тоест, моята препоръка наистина е, че една сферична дробинка, която е 0,8-1 мм, виждате разликата бластиран детайл с небластиран детайл, профил на повърхнината. Мисля, че е много по-добре. За да разберем всъщност какво е последствието, намокрихме този детайл и до вашето пристигане за повторни тестове, този детайл ще бъде оставен навънка, на открито, където да го вали дъжд, да бъде влага. Следващите дни по прогноза за времето се очаква да бъде доста влажно, така че ще разберем какъв е ефекта. В момента наблюдавате вторият опит или тест. Зареждаме машината с ръбест абразив, отново с високовъглеродна стомана, ръбест абразив, който обаче е с по-мека твърдост. Т.е. той не е най-твърдия абразив, но е малко по-мек. Той е горе-долу около 0,6 мм. Като номинален размер, въпреки това дава доста по-различен профил. Ето искам да ви обърна внимание на, ако забелязвате, когато се бластира под сгъстен въздух, виждате ли искрите, които изкачат. Те всъщност са показател за това каква скорост се движи дробинката към повърхността на детайла. Скорост, която е абсолютно непостижима при машина, която е инжекторен тип. Каквото и да е налягането при инжектора, скоростта на изстрелваната частица е много по-малка и съответно има много по-малко въздействие върху повърхнината, отколкото когато се бластира под налягане. И самите искри, които прехвърчат, всъщност са доказателство за това. Виждате профила на повърхнината сега. Той е доста по-различен, малко по-груб е, естествено абразива е малко по-голям. Виждате сравнение между двата детайла. В ляво е бластирано с ръбеста дробинка, в дясно е с сферична дробинка. И двата детайла са бластирани с, отново повтарям, въглероден абразив с въглеродна стомана, високовъглеродна стомана, и двата детайла ще бъдат оставени на открито, за да се прецени какъв е резултата и ефекта. До нови срещи!